Neka nosim još te srama po čelotu, sinjela od bića sledi od teglotu. Neka spomen ljuti od dni na pozor, da visne kad oblak v naši kraguzor. Neka nju udriče istorijata veka, neka je tragično ime tu njih, neka belasica stara i novi i batak minalo tu naše hvрлят svoja mrak. Neka da ni sočec prismehi ubidni, ščupenite okovi i dirite stidni povratani još te od homota star. Neka ta svoboda da ni bade dar. Neka. Но не знаем, че в нашто недавно свете нешто ново. Има нешто славно, што гордо раступва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената. Издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живей и в нашата история кат легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, що отговор дава и смива срамът и на клеветата струшава зъбът. О, Шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни. 12 път гъсти орди лазят по урвата дива и тела я стелят и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сулейман безумни сочи върхът пак и вика: търчете! Там у сараите! И ордите тръгват с викове сърдити и Аллах храмовно въздуха разпра. Върхът отговаря с други вик: ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дърве, дружините наши уплискани с кърве, пушкат и отблъсват без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг мъртъв повеч да положи. Пушкалата екнат, турците риват, насипи налитат и падат и мрат. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи орловци, кат лъвови течат по страшния редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. 3 дни вече се бият, а помощ не иде. От никъде взорът надежда не види и братските орли не хвърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх, кат чепа спартанци под сгънта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на Штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, наший генерал, ревна гороломно: млади опълченци, венчайте България с лаврови венци! На вашата сила царя повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумящи. О, геройски час! Вълните намират канари тогас. Патроните липсват, но волите траят. Щикът се причупва, гърдите устаят. И сладката радост до крак да измрат пред цяла вселенна на то славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа.
Болгария цяла сега нази гледа. Той е враг високие. Тя ще ни съзре, ако би бегали. Да мрем по-добре. Няма вече оръжие. Има хекатомба. Всяко дърво мече, всякой камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърве изчезнаха там. Грабайте телата! Някой се изкряска и трупове мъртви хвракнаха завчаска, кад демони черни на черни роят, катурят, струпалят като живи пах, и турците трът на друг път не видели, ведно да се бият живи и умрели, и въздухът цепят с демонски рик. Боят се обръща на смърт и на щих. Дружините горди, като скали твърди, желязото срещат с гърди железни и хвърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират вече. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветният хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес još Балканът, щом буря захваща, спомня тоз ден бурен. Шуми и препраща славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век.